бюджет е на 3 октомври. Започва предаването сутрин с нас на телевизия Загора. Във вторник двама гости в днешното издание. В първата част на предаването ни гостува комисар Стоян Колев, директор на районната дирекция на пожарна безопасност и защита на населението в Стара Загора. Във втората част ще ни гостува писателят Иван Димитров след премиерата на книгата му в Стара Загора «Силата на думите». Останете с нас, предаването продължава до 10. Сега започваме с първата тема и първия събеседник, комисар Стоян Колев. Здравейте! Здравейте, добро утро! Няколко теми ще сме набелязали да говорим с вас. Първата от тях, разбира се, е свързана с пожарите, които последните дни на лятото, да кажем, бяха в близост до стадион Берое и до квартал Лозенец. И разбира се, още две теми, които са доста по-приятни, защото става дума за спорт и за участие на отбора на службата, която оглавявате. Първо на състезанието в Албена, за купата Одесос. И на световното състезание в Турция за пожарни спортове, нали така? Да, за пожарникари и спасители. И за пожарникари и спасители. Ще започна обаче първо с регионалната тема, свързана с пожарите, защото времето мина от тогава, но все пак Стразгорци не са забравили как за една седмица или по-скоро за 3-4 дни избухнаха повече от 2-3 пожара. И то все в една обособена местност, която ние се знаем. Вие още повече, ние журналистите също, защото много пъти сме идвали да отразяваме там паленето. Каква е, така, след известното време, което мина, каква е вашата версия за случая всъщност? Там в този район ежегодно възникват происшествия. За тези 4 дни, които вие коментирате, имаше 6 излизания на екипите на това място, като 2 от тях, знаете за кои дати, бяха свързани с по-сериозни происшествия, т.е. тогава вятъра беше силен и пожара стана върхов. Едното от тях беше точно преди срещата, която организира Стоичков между неговия отбор и отбора на Барселона, което беше също проблем, тъй като тогава колегите от полицията бяха отцепили града, организация на движението, но това не помогна екипите пък да идват по-бързо, тъй като нямаше други коли по улиците. Проблемен е района, защото там аз веднага след получаване на съобщение за такива происшествия коментирам с директора на областна дирекция, старши комисар Хаджиев, да праща веднага колеги от полицията, защото е важно в началото на происшествията и колегите, които ще разследват причините за неговото възникване, да са там и да видят местата, откъдето е възникнало. За първото запалване, което беше при вечер, почти на стъмняване, се установи, че запалването е от няколко места, т.е. пожара е възникнал, доколкото си спомням, на 2 места различни и едно трето, което явно не е успяло да се запали, 3 огнища. Това естествено навежда на разсъждение, че няма как да се случи случайно. При всички положения става въпрос за човешка намеса, но ще се повторя, колегите от областна дирекция на МВР бяха там, видяха всичко, заедно с първите екипи, които работиха по потушаването на тези пожари. И съм убеден, че ще бъдат открити хората, които са ги запалили, тъй като това е парк, собствеността е на община Стара Загора и в края на краищата белите дробове на Стара Загора трябва да се ги пазим, а не да ги горим. Тук не става въпрос дори и за човешка небрежност, може би, защото от няколко места, като тръгва огъня, директните значи е съвсем разсъждения са, да, директните разсъждения са в голяма степен, че това е най-възможната причина е да е умишлено запалване. Сега какво е породило това нещо, няма как да коментирам каква версия е. Но въпросът е дали лесно да кажа, се откриват такива умишлени. Не е лесно, не е лесно за това, към днешна дата все още се работи по случая. Но делегирано е от областна дирекция, че се работи доста активно и съм сигурен, че ще бъдат открити. Преди, мисля, че беше 2012 или 2011 година, преди 5-6 години бяха открити хората, които са запалили. Това беше от другата страна на Байра, спрямо квартала там. Медиите виждаха двата пожара, но между тях имаше още 4 такива на същото място.
Естествено тогава, тъй като бяха доста поплашени хората, които работят и възпитатели, и преподаватели в дома, се обаждаха веднага и съответно в рамките на минути пристигаме и ликвидирахме на ниво още триви и храсти, когато горяха, без да са подхванати боровите масиви. Но в два от случаите, въпреки нашата бърза реакция, бяха запалени и те от първоначалното запалване и затова се стигна до унищожаване на част от тия борови гори, като това лично ме много ме боли за това нещо. И държа да подчертая, че добрата ни съвместна комуникация и работа с Държавно горско стопанство Стара Загора е една от причините в рамките на за единия пожар около 20 минути. Говоря за локализация, т.е. прекратяване на разпространението. И за пожара точно преди мача на Барселона, в рамките на, мисля, че беше около, между 8 и 12 минути беше ликвидиран този пожар. Говорят сами по себе си за работата на колегите от Стара Загора, от районната служба. Изненадващо бързо беше потушен пожара, въпреки че хората ужасно се притесниха. Mm-hmm. Не само заради мача, за това, че беше близо си изобщо, до сгради. Изобщо, то си беше сложен пожар. Аз тогава го коментирах с някои от вашите колеги, с които успяхме да се чуем, че в рамките на до 15 минути не се ли справим, след това вече е възможно да стане много по-сложно. Сега очакваме органите на МВР, както казахте, да... Да, те работят още от първия момент, така, да бяха заедно с нас. Даже осигуриха охрана с патрули в всичките тези 4 дни, имаше и полицаи горе. Но така или иначе пожари възникваха. Може би ако нямаш полицаи, щяха да са много повече. Така че пак тези мерки... Да, понякога, да, всяко слово за добро, да кажем. Какви са обикновено хората, които прибягват до умишлен палеж? Еми имат конкретна разкритите причина. Случаи, да. Имат конкретна причина. Най-вероятно, възможна е причината да понякога е било лично отмъщение, понякога е било да се направи нещо, което напреки на действията на друг. Не вярвам причината да е нарочно да кара пожарникарите да работят. Това няма как да, как да е било, но пак казвам, че съм убеден, че тия извършители ще бъдат разкрити. Летният сезон беше доста тежък за нас, въпреки че миналата година беше с сложни и тежки происшествия. Очаквах тази година да е по-лека, тъй като има цикличност, най-малкото и на климата. Но нещата почти се повториха. Към момента сутринта извадих справка от информационната база. Към момента сме ликвидирали всички структури в нашата област, около 2900 происшествия, което е доста. Като факт, който насочва, че голяма част от тях са през летния сезон, е, че за 3 месеца от юли до 25 септември са 42% от тях. Т.е. почти половината са само за 3 месеца. А от началото на годината са минали 9. Така че няма някаква равномерност в възникването им. Пожароопасният сезон не напразно се нарича така. Действително тогава произшествията са най-много и съответно нашите екипи са най-натоварени. Ние не се оплакваме от това. Приключи ли този пожароопасен сезон? Да, приключи. Този уикенд поваля доста. Тревите вече са увлажнени. Сутрин има руса. Даже имали сме и през месец октомври по-сложни происшествия, но сега се работи по-лесно от към пожарогасене, тъй като вече не е толкова сухо и вятъра не е толкова силен. Последните дни има ли данни за по-големи? Няма забавени нещо, което да е притеснително, да излиза извън рамките на нормалното. Да. Mm-hmm. Нормалното смисъл във ваше? Нормалното смисъл около 10 на происшествия на денонощие. Това си е нормално. На денонощие за цялата област говорим, да, нали така? Да. През лятото имахме дни с 37-42 на денонощие. Очаквахме, наистина, говорихме си в началото на лятото и то до някъде, до едно време вървеше спокоен сезон, а в един момент изведнъж като че... Да, до края на юни беше добре, да, даже жътвата започна напълно нормално, но от средата на юли, аз затова извадих справката от тогава, от средата на юли започнаха проблемите. Много силен екип демонстрира службата, която ръководите. Не да, само... Благодаря. Да, ами... Сега да потушиш пожар за 8 минути, това е наистина впечатляващо. И то не можем да кажем, че разполагате с средствата и техниката от най-последно ниво. Не знам и колко са хората, които работят при вас, имате ли незет бройки? Стараем се във всеки конкурс максимално да включваме хора от, говоря за цялата област.
Конкретно тук в Стара Загора около 10 човека са на работа ежедневно. Тоест това са трима водачи, останалите са пожарникари и ръководители. През летния сезон се стараем, въпреки че всеки е нормално да излезе в отпуск, стараем се с Антон Колев, началника на Стара Загора, на пожарната, така да прецизираме отпуските, че всеки колега да може действително да се почине със семейството, но не дълго. И се стараем да са възможно по-малко хората, които не са на работа. Имаше коментари, когато отидахме на състезанието в Одесос, че едва ли не съм завел състезатели там, а пък тук някой да се пожари. Да, почти да, се притеснихме и си казахме сега какво ще стане. Не, така... Даже решихме, че заради това са тръгнали да палят повече, защото знаят, че пожарната е едно състезание. Шегувам се, това е в рамките на шегата, да. Разбира се. Състава на дирекцията около 400 човека. Той варира, нали, тъй като постоянно се пенсионират хора, назначаваме нови. Състезателите са 12, така че няма как това да се отрази на оперативната работа. От пожара, да, от пряката ви дейност към състезанията, в които участвате. Всъщност, какъв е стимулът да участвате в тези състезания и да показвате такива успехи? Ами, конкретен стимул, както го разбират всички професионални спортисти, няма. Тоест няма заплащане за това, че сме взели купи медали и че сме станали първи на някой турнир. Хубавото на този спорт е, че той е пряко свързан с нашата професия, т.е. четирите дисциплини са чисто оперативни. Има катерене с стълби, има прескачане на препятствия, има преодоляване на най-различни, има щафета 4 по 100 метра и едно от нещата, последната дисциплина, на която се показва реално гасение на пожар, ние миналата година на празника пред община Стара Загора го демонстрирахме. Това са реални дисциплини, които вие правите всеки ден или тренирате? Това не е пожарникарите да играят волейбол, футбол или някакъв друг спорт и просто да се чувстват добре и физически здрави. Освен това, този спорт им помага и директно в професията, тъй като някои от упражненията в него се правят от всички и всъщност изпитваме ги всеки месец на част от тях. Така че този спорт като стимул, просто спортния хъс е това. Навсякъде в България. Състезател. Да, навсякъде в България пожарната от Стара Загора се припознава като една от структурата в нашите редици с добри постижения в спорта. Кажете ни какъв е, статута на тази Купа Одесос? Купа Одесос е създадаха колегите от Варна преди 4 години. Там използваха европейско финансиране и на един от стадионите направиха много добра база. Т.е. хубава кула, тартанова настилка. Поканиха преди 4 години няколко отбора, за да едва ли не да изпитат. Да ги тествате. И оказаха се, че действително са направени както трябва. Създадоха Купа Одесос. Поздравявам с вашия ефир комисар Тотев, който е ръководител там на пожарната и ежегодно се провежда такъв турнир. Естествено, може би и на вас е направило впечатление, те се провеждат в края на лятото, септември, нали, октомври, сега беше. Е, да ви минат проблемите. За да може през лятото да сме свободни, да се работим оперативно, да си гасим пожарите, както се казва. И спортната дейност при нас е на второ място. В смисъл, първо е професионалната работа и когато има възможност, се подготвяме с колегите, които имат данни за спортисти от пожарникарите. Всички те са пожарникари, работят в службата в Стара Загора, в Казанлък, няколко човека, от Черпан имаме колеги. С един и същ отбор ли се явявате всяка година или Значи от всеки конкурс при нас основният изпит е физически изпит. И когато назначаваме нови хора, обръщаме внимание да бъдат в добра форма, най-малкото. А тези от тях, които са в много добра форма, т.е. има хора от спортни училища, които кандидатстват при нас, веднага започваме да ги развиваме и в този спорт. По този начин основният отбор на регионалната дирекция са така едни и същи от няколко години, но има една преемственост, тъй като състезатели, които преди 10 години са състезавали, все още са в отбора с опита, с така нещата, тънкостите, които показват на младите състезатели. И съответно вече имаме доста добри състезатели, които са на републиканско ниво, вече най-добрите почти, които са с около 2 години стаж, т.е. те са по на 21-2 години млади момчета. Те първо имат да се развиват? Те първо имат, да, точно така. Как се представихте там, във Варна? Във Варна спечелихме Купа Одесос, беше много силна конкуренцията, участваха 9 отбора.
6 от България, 3 от чужбина и още от първата дисциплина се така сборихме с отбора на Молдова. Те са на доста добро ниво. Въпреки че нашия отбор е млад, успяхме, къде даже последната дисциплина с малко и късмет, просто те направиха по-слабо упражнение. И винаги ги догонвахме на първите три дисциплини, на последната се представихме страхотно. Бяхме втори, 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 първи. А те бяха първи, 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 шести и по точки станахме първи комплексно. Съответно, това даде много така това е енергия, позитивни емоции, да, както на заряд, колегите да, там, така и на всички пожарникари от областта. И тези, които ви чакаха тук, нали така? Естествено, тъй като ежедневно и по социалните мрежи, и по телефоните държаха да разберат какво се случва. Държа да отбележа, че има една чешка телевизия Fire TV, която излъчва директно всички прояви в света на пожарникари. Не знаех това, да. Да, много интересно и решение. Те излъчваха през Facebook с линкове и YouTube, излъчваха директно предаването на Одесос, всички мероприятия, всички състезания, всички опити. И така, за мое съжаление, най-вероятно много от колегите, когато се състезаваха нашите момчета, не са работили, са гледали, но все пак това е подкрепа, да, това е подкрепа за нашия отбор и аз им се радвам. Сега от Одеса отиваме в Турция, в Измир, да, където е световното първенство, там което се е доста по-сериозен форум. Или поне с много повече участници. Доста по-сериозен форум, световно първенство на пожарникарите и спасителите за мъже и за жени. За мъже беше 13-то световно първенство с традиции, с тежест, с голяма подготовка от всички отбори. Нашия отбор беше съставен от служители от София и от Стара Загора. Аз как бях... се селектират? Ами на Одесос избрахме хора. Които са... Да. Значи няколко колеги от София ги бяхме извикали една седмица преди Одесос направо да тренират с нас, защото преди това се бяха представили много добре на турнир Тримонца имаше в Пловдив за седмица на пожарната безопасност. И така по наши наблюдения, говоря наблюдения на треньора, мои и на колеги, които сме вътре в кухнята на този спорт, преценихме, че е добре да ги поканим, за да могат да се сработват за колективните дисциплини, тъй като това беше проект отбора. Съответно на Купа Одесос те също потвърдиха добра форма и на практика в неделя миналата седмица заминахме за състезание. Колко време трябва? Състезанието беше една седмица. Тоест, вие се върнали вчера? От понеделник до неделя, да. Да. Оня ден, късно вечерта се върнахме. Какво представлява, тоест как се избира държавата, в която се провежда това състезание? Държавата се избира, на всяко състезание се избира следващата държава. До година ще бъде в Словакия. Предава се, съответно това става с комуникация от Световната федерация и отборите, ръководителите. Понякога, както например турската делегация по-миналата година изяви желание и беше делегирано. И по този начин се случва. Да, беше също делегирано да направи домакинство. Кажете какъв домакин беше Турция? Турция беше много добър домакин. Даже накрая на състезанието коментирахме с колеги от другите отбори, че е добре за напред, нали, това в кръга на шегата, естествено, откриванията и закриванията да се правят от Турция, а самото състезание от друга страна. Тъй като имаше доста недоразумения по организацията и провеждането на отделните дисциплини, но никой не им направи така някакъв проблем за това, тъй като тези първи път организират такъв форум. Там нещата са прецизирани до минути и секунди, коя дисциплина, кога започва, имаше леки закъснения. Нали за четирите дисциплини говорим, да, за които споменахте преди малко? Да, но това са съвсем, бих казал, микроскопични проблеми в кавички, в сравнение с тежестта и с действително всичко това, което се бяха постарали да направят домакините. Измир е един голям град, той е над 5 милиона. Красив също, много така, красив, на брега на морето. Да, бяха се постарали кулата да е изградена вътре в един парк, не на стадиона, на много хубави условия. Моите състезатели постигнаха много добри резултати, тъй като самите съоръжения бяха чисто нови, бяха направени по всички изисквания, с най-хубавите материали. Тартана беше уникално бърз. Даже на първия ден беше ден само за трениране. Нямаше състезание във вторник миналата седмица. И като се върнаха, почнаха да се мажат и веднага да се масажират, тъй като той натъртва краката. Като се заселиш, всички атлети го знаят това нещо.
Как се Силните представиха вашите се според отчети? възможностите. Значи Добре. ние, ще отворя веднага една скобка, ние не можем да ги напъваме, казано чисто на спортен език, за някакви, кой знае какви резултати, тъй като хората от нашата делегация, спортистите, които заведах там, са пожарникари и спортисти. А голяма част от водещите сили в света, в този спорт, са спортисти, които са пожарникари. Които междувременно могат и да се могат използват да като но пожарникари. Но те обикновено не ги викат на пожари. Да. Обикновено те не гасят пожари. И аз... Кои страни са така? Еми, доста от руските републики. От бившите, извинявам се, от бившите да. Съветски републики. Сега са, това са Русия, Украина, Казахстан и още няколко от тях. Това е спорта е издигнат почти в култ в тези държави и тяхните спортисти са почти професионални. Т.е. те се водят, че са пожарникари, но си водят програма само за подготовка. Докато вие сте запознати, че при нас на първо място е професията, естествено всички задължения, 24 часови дежурства, никой спортист на какъвто и да е спорт не би успял да бъде водещ в света при положение, че на всеки 4 дни един не спи. Така е, но все пак, независимо от това, че не сте били при равни условия, защото едно е да тренираш само и да правиш само това, друго е да, но да имаш видяхме какво е. Но все пак видяхте къде сте, на кое място. Да, видяхме какво е. Класирахме се според нашите възможности. Имаше държави, които са пред нас, имаше, които са след нас. Тоест, това, което беше като цел, първо да участваме, тъй като и това не е малко. Искам да благодаря от вашия ефир на община Стара Загора и на кмета Живко Тодоров, тъй като те осигуриха транспорт. Понеже бяха много кратки сроковете за приемане там на делегацията и нямаше начин чрез МВР да стане това нещо. И транспорта беше с хубав микробус, успяхме да подредим всички съоръжения в него, тъй като ние си караме стълби, разклонители, да. Вътре е много така на митниците. Беше много интересно. Минахте ли лесно през границите? Да, никакви проблеми, но като отворят да видят микробуса, се хващаха за главите митничарите, тъй като е пълен със стълби и се чуят какво се случва. Ами, това са хубави емоции, но покрай тези спортни, покрай цялата спортна тръпка, предполагам, че сте имали време да комуникирате с вашите колеги от другите страни. Това е големия плюс. Да, което е много хубаво, защото това е големия плюс. Говорите за чисто професионални проблеми и предизвикателства. Да, много от нещата ние се държим постоянно комуникация. Знаете, съвремието не е изобщо сложно да комуникира с някой. Да, светът е но директната връзка е нещо съвсем друго. Знаем много неща, знаем по какъв начин правят, например, някои от нещата в колективни дисциплини. В Чехия, в Германия, в всички други страни. Направихме си много клипове с цел обучение. Наш треньор беше Иван Шулга, който е треньор на националния отбор на Беларус, бивш треньор. Неговия отбор е 7 пъти световен шампион. Успяхме да го поканим. Той в началото на септември пристигна в България. Тренира нашите състезатели, говоря на дирекцията на Стара Загора. За Одесос резултатите веднага се видяха и аз го помолих и на практика до това световно първенство той беше с нас като тренер на нашия отбор. А неговите контакти и комуникации с всички останали щабове и треньори, той е икона в този спорт и по този начин нашия отбор беше прият много, как да кажа, като равни с равни от водещите сили. Още повече в началото на разговора коментирахме, че домакините се бяха постарали във всяка делегация да има човек, който да говори турски и родния език на делегацията. По този начин нямахме никакви езикови проблеми през цялата тази седмица. Говорихте ли си за чисто, не само за спортни, но и за проблеми? Да, основно даже си говорихме за пожарната. Да, основно да, си говорихме за пожарната, за организацията, за начин на действие на различни происшествия, как е организирана, примерно, евакуационната дейност в други страни, как се работи на тежки происшествия, включително на кризи и големи катастрофи. Проблемно навсякъде е работата в тунели. При нас също предвижда обучение и занятия в тази насока, тъй като ние имаме тунели, и то жепи тунели в Стара планина, до които се стига трудно с пожарни автомобили.
Много вече се набляга от почти всички страни на директната работа от въздуха по време на горски пожари. Това нещо е организирано както с много технически средства, говоря за самолети и хеликоптери, в Турция вече е направено, така и с международни спогодби, ние имаме такива с Гърция, Турция и с други страни. Така че чисто професионално, човек, който е, аз съм 27 години в тази професия, човек, който е професионалист в пожарната, не само като спорт, но и като директна комуникация с пожарни служби, си е един голям плюс. Казахте, че Турция има доста съвременна техника. Много съвременна техника, даже прекалено. Прекалено? Да, какво означава това? Така бих се изразил, но това означава, че колегите от Турция те първа навлизат в нейното използване. Смисъл такъв обучението. Не, пред като техника, с какво са оборудвани? Оборудвани от колко време? С всичко. С всичко? Оборудвани с всичко, което е на почти световно ниво. В това число имат пожарни станции около големите горски масиви, които представляват малки пожарни служби с примерно два автомобила, два хеликоптера и пожарникари. По този начин тяхната реакция на големи горски произшествия, пък вече и на малки, става директно от въздуха първоначално. С хеликоптери? Да, и докато пристигнат пожарните автомобили, произшествието е до някъде, може да се каже, даже и локализирано. Защото те със всеки пожар се дообучават в това гасене. Също е, това так, е малко за завиждане, да. Еми малко за завиждане. Не малко, да кажем. Да, малко като за завиждане, знаем тук какви са условията. Но от към работа на пожарникарите, те пък не завиждат, тъй като тяхните пожарникари все още не са достатъчно обучени и вече наблягат на това нещо. Даже коментирахме така да се помага в тази насока. В смисъл лектори, обучение, тъй като при тях имат, например, кранове, произведени в Турция, с подемници над 55 метрови, което е голяма височина. Проектират над 110 метрови. В Измир има няколко небостъргача и вече мислят и за това, и да, което е хубаво. Ние пък се хвалим с това, че като подготовка на състава сме много напред в сравнение с тях и с много други държави. И като технически средства в момента работим също активно. Вие знаете, почти половината автомобили са нови при нас в Стара Загора и не само в Стара Загора, в България. Да, остава да намерят хеликоптери. Но продължаваме да работим. Сега за хеликоптерите бяхме направили проект преди 4 години, но няма как да се случи без да имаме обучени пилоти, без да имаме летища, без да имаме цялата тая логистика, която е много сложна, не само да купиш хеликоптер. Добре, така е. Остава все пак удовлетворението, че така, хората, които ръководите, са много добри специалисти, защото техниката много не е достатъчна, за да се свърши да една работа. Нали, така? И на това световно първенство основен плюс, аз в личен план го възприемам, точно тая комуникация с всички, които не само са спортистите като спорт, но това са хора пожарникари, основните организатори на основните домакини в Измир бяха кмета на Измир и съответно ръководител на областната пожарна и на градската пожарна Исмаил Дерсе. Т.е. пожарникарите правят това състезание. И това са безценни контакти, които може да използвате и в професионалните си, пък и в личните си взаимоотношения. Да, ние се познаваме с тях от миналата година, още от Австрия. Но сега вече гледат още повече, като и най-добрият треньор в света беше с нашата делегация. Това е, да, голям бонус. Гледат с други очи. То се усеща. Благодаря ви за гостуването и желая успех. И аз благодаря. Така, приключваме с тази част с рекламите, след което ще си говорим за силата на думите. Един сборник разкази, който видя бял свят и в Стара Загора, с нощи беше представенето. Иван Димитров ще ни гостува.